поритайте топка, спортувайте, отидете на фитнес, потренирайте. Хората да спортуват и да се грижат за своето здраве. Да. Аз бих препоръчал на всички да приемат Исус като своя Бог и Спасител и да започнат да се грижат за себе си повече. Приемете Исуса като своя Бог и Спасител, защото така ще ви се спаси душата и така и физически и психически също ще бъдете спасени, освен с тренировките, разбира се. Тоест ти си вярващ. Да, аз съм вярващ. 3 години съм християнин. Важно ли е според вас всеки един човек да е вярващ? Да, важно е. Това помага ли човек да бъде по-смирен и по-добър? Да. Да, защото Библията учи много мъдри неща. Аз съм я прочел почти цялата. Аз в момента също чета Библията, оператора също я чете, така че апелираме все повече хора да се обърнат към Бога, да бъдат смирени, да бъдат добри, да правят добри дела. Да. Започвайте да четете Библията, тя е много важна за живота ви. Здравейте, пичове! Да вземем едно интервю.